Добра среща, уважаеми зрители! Предвид предстоящите пролетни празници Лазаров ден, Цветница и Велик ден, днес за основна тема в фолклорна трапеза избрахме яйцето. Причината е повече от очевидна. То присъства и на трапезата, и в обредните практики на тези празници. Ето защо е добре да се запознаем предварително с възможно най-голям обем информация около този хранителен продукт. Във втората част на предаването ще разположим рубриката Етнонаходка и ще излъчим нашето онлайн интервю с госпожа Алимея Ахмедова, секретар на Народно читалище Христо Ботев, Голямо Соколово, която ще ни разкаже за националния виртуален конкурс за текстове на обредни песни. Ако имате желание да чуете и видите всичко, което изброих до тук, бъдете наши зрители и в днешния ден! Сега стартираме с песен. Веднага след нея ще ви поднесем и първата порция знания за яйцето. След днешното музикално въведение, сега започва разказът ни за яйцата. Припомням, че те са основната тема в това издание на фолклорна трапеза. И така, птичите яйца са ценна храна още от далечни времена, със сигурност откакто хората са се препитавали предимно словуване. След това опитомили птиците. В египетска пирамида има рисунки на мъж с подноси с щраусови яйца и яйца на пеликан. Древните египтяни считали, че Птах е създал яйцето от слънцето и луната. В древен Рим пък яйцата са консервирани по различни начини и често храненето започва с ястие, приготвено с яйца. И нещо любопитно. Римляните чупили черупките в чиниите си, за да изгонят злите духове, криещи си в яйцата. През 19 век се заражда технологията за сушене на яйца.
Днес обект на нашето внимание е яйцето. Затова продължаваме по обявената тема. Най-често яйцето се използва за храна. Във всяко яйце се съдържат всички вещества, които са необходими за изграждане на един нов организъм. Яйцата се използват както за директна консумация, така и се влагат в производство на хлебни, сладкарски, месни и алкохол съдържащи стоки. Най-често в България се употребяват кокоши яйца, но да разгледаме яйцето в детайли. То се състои от три основни съставки – черупка, белтък и жълтък. Черупката на яйцето е изградена от калциев и магнезиев карбонат, фосфати и други. Тя защитава яйцето от бързо изпарение на водата. Белтъкът на яйцето служи за защита на жълтъка и за допълнително хранене на зародиша. Състои се от около 85-90% вода, 10-12% белтъчини и под 1% въглехидрати, мазнини и минерални вещества. Жълтъкът е най-ценната хранителна част на яйцето. Той служи за храна на растящия зародиш. Около половината от съдържанието на жълтъка е вода. Мазнините заемат около 1/3, а белтъчините са около 15-16%. Най-голямо хранително значение от белтъчните вещества имат вителинът и левитинът. В жълтъка се съдържат и витамините А, Д и Е. В жълтъка, за разлика от белтъка, има холестерин. Затова хора, които имат проблем с нивото на холестерин в кръвта, не трябва да употребяват повече от едно яйце на ден или един жълтък. От какво се влияе химичният състав на яйцето? Няколко са факторите, един от които режима на хранене на птицата през различните сезони. Например, съдържанието на витамин А в яйчния жълтък през лятото е многократно по-голямо, отколкото през зимата. Цветът на черупката обаче не е пряко свързан с качеството и химичния състав на яйцето. Определящи за цвета са пигментите в храната. Енергийната стойност на едно средно голямо яйце е около 80 килокалории. Thank you.
уважаеми приятели, в този брой на предаването говорим за яйцето. Уточнихме в началото, че в България се консумират предимно кокоши яйца. Но за храна се използват и патешки, и гъши яйца. Употребяват се и щраусови пуешки, както и яйца на други птици. Според разпространено проучване, човек изяжда средно 255 яйца на година. На мен ми звучи невероятно, но сигурно е така. Защото яйца приемаме под най-различни форми. Те са основа на много сладкарски продукти, сове, коктейли, влизат в рецепциите на редица салати, основни ястия и десерти. В домашни условия най-често си ги приготвяме варени, пържени или печени. Основна тема в фолклорна трапеза е яйцето, затова много бих искала да ви припомним една анкета, която екипът ни направи по време на едно от изданията на празника на яйцето в град Павликени. Празникът беше съпътстван от кулинарна изложба на ястия от яйца. Всички бяха изключително оригинални и красиви. Вижте! Ние си представяме с цялостно меню от ордьовър, основно ястие и десерт. Как са направени? Ето тези яйчица. Тези яйчица са направени с смес от зеленчуци, кашкавал и шунка, облячи се в желатин. Затова стоят така? Да, затова стоят така. А основното ястие какво включва? Основното ястие включва палачинка, напълнена с майонеза, билешко месо и зеленчуци. Това е кюфте по-шотландски. Това е месо с яйце вътре. И декорацията е от зелена салата, домаче с крема сирене и така. Децата обичат ли яйца? Много, да, обичат. Благодаря ви. Успех. Моля. Добър ден. Добър ден. Ви помоля да се представите. Казвам се Иванка Дафинова Донева. Много. От село Пасхалевец. Много идеи на торта. Вие ли измислихте тортата? Ами да.
работя от много години, правя си такива. Просто ми правят, прави ми удоволствие да се занимавам с такива сладкарски изделия. Каква е рецептата? Рецептата е тайна. Много яйца ли има в нея? 20 яйца. По какви поводи правите тази торта? Моля? Какви поводи правите тортата? Ами, по хубави поводи. Рождени дни, юбилеи. За всеки празник имам специален вид торта. Благодаря ви за интервюто и ви желая успешно класиране. И аз ви благодаря. Всичко най-хубаво. Здравейте! Здравейте! Да се представите най-напред. Йорданка Борисова Дечева от село Долна Липница. Йорданка, с какво участвате днес в празника на яйце? С Палачинка и нейната ферма. Палачинка се казва дамата от Палачинки. Дамата от Палачинки, да. С пиленцата, с прасенцата и храната им е яйца с перца. Ваша ли е идеята? Да. А как е изработена Палачинка? Това е от макарони. Да. Палачинки. Палачинка от палачинки върху бутилка. Много идейно. Да. Ще участвате ли в конкурсната програма? Да. Желавам ви успех и да се класирате добре. Благодаря. Нека да се запознаем първо. Ами, аз съм Евгения Живкова. Представител на целодневна детска градина Вяра, Надежда и Любов. Да. Какво участвате днес тук? Ами днес участваме с пиленца, които са приготвени от децата с наша помощ. С яйчице на книжка, което е почти неизвестно в нашия край. Омлет с куприва, който е традиционен от едно време. И нашето сладко предложение е щрауси яйца. Целувчени яйца. Да, които са целувки. Много са атрактивни. Благодарим. Как се правят тези яйца на книжка? Ами те са много интересни, понеже те са по рецепта на моята свекърва, която е от едно село Разград, близо до град Лом. И се правят без никаква мазнина, на слаб огън. И се изпичат бавно. И децата вкъщи ги обичат. Благодаря ви, желая ви успех в класиране. Хубав ден! Нека да представите щанда. Ами, ние сме от пенсионерски клуб село Паскалевец. И сме се постарали да се представим и наиза. Опишете нещата, които са тук. Ами това е кокошка, която представлява в домашна обстановка на гнездото, как се носи яйцето. Кумова пита е кръстена. Да. Що кумова? Ами защото по нашия край се поднася на кума такава, пита с кокошка. А това е великденски украшение. Просто за Великден така си ги приготвяме за украшение. Това са солено тесто ли или козоначено? Козоначено е. Козоначно тесто е. Да. Благодаря ви, желая ви успешно. Да, и аз на вас също. Здравейте, нека да се запознаем с вас. Ами казвам се Сезаин Мехмедов, управител съм на ЗООКът Павликени. Много ми е приятно да се запознаем. А с какво се представяте тук? Представям ви 20 вида различни яйца от птици. И... впечатляващо наистина. Може да изброите по-атрактивни. Да, вижте, тук има някои кафеви, примерно това не са оцветени. Това са естествени цвят на тези птици. Кокошки, маран, лекхорн. Това е естествен цвят. Не са оцветяни. Имам пътпадъци два вида. Имам брама, феникс, форверк, както виждате, те са надписани фаверол, штраус, сацумадори, тук още кои бяха декоративни кокошки, тукачки, паун,
Ами... Откъде набавихте тези яйца? Повечето са от зоопарка, а другите зоопаркови също ми съдействаха за някои видове. Бяха съпричастни, изпратиха ми за празника да имаме голямо разнообразие. Всички яйца ли стават за консумация от човека? Всичките са даже сварени и могат да бъдат консумирани. Можех да взема и други, които не ставаха за консумиране, зато и не ги представих. В момента патка, пуйка, юрдечка са замътени и зато и не ги представих. Последен въпрос. Има ли разлика във вкуса? Във вкуса? Да, както сме свикнали с обикновеното коше. Ами, може би човек, който така повече разбира от вкусове, ще усети малко разлика. Особено пъдъчките и... Всяко едно яйце е с различни качества, в смисъл такъв за консумация. Тоест, то дава, примерно пъдъчите, дава някаква енергия, използват ги много за ядене. Също така, тия токачките са също така за хората много добри като вкусови качества. Тия токачките, тук ли са токачки, те имат по-здрава кора. Те могат да щупат, ако примерно се борят за Велик ден, те ще бъдат най-здравите. Тяхните черупки са най-здрави. Естествено, като изключвам и щраус, по 4 мм му и дебелината на кората. Какво искате да кажете с този щанд, с тази изложба? Какво е вашето послание към хората? Ами, посланието ми към хората да бъдат земни. Природата, това, което ни е дала, да може да го използваме пълноценно. По-малко злоба, повече такива мероприятия да се организират. И повече да има уважение един към други. Това е. След като чухме и научихме толкова много по темата за яйцата, сега следва и една рецепта от старата българска кухня. Вижте как в град Баня правят така наречените полати яйца. Кажи ни как се казваш и какво ще ни приготвиш? Аз се казвам Танка Христова Гешева и ще ви приготвя полати яйца. Те са като специалитет за Баня. Някога по сватби, по гости, по кръщинета. Това е едно от така традиционни. Да. Приготвя се лесно. Какво е необходимо? Необходимо са яйца, извара, масло, малко червен пипер, малко оцет във водата слагаме. Пък в маслото, след това и като го припържваме, капваме капка олио малко, за да ни пригаря. И като заври водата, слагаме оцеда и чукаме яйцата. Едно по едно? Едно по едно. Трябва да ври на ключ водата. Едно по едно. И 5 минутки. Няма и 5 минутки. Така като се забулат, с решетката вадим върху изварата, я слагаме в чинията. И слагаме яйцата. И след това припържваме маслото. Малко червен пипер върху яйцата и поливаме с маслото. Много бързо става. И е вкусно. Освен за празници, това е подходяща рецепта и за обяд, за вечер. За вечеря става бързо. Това е много така... За заети и домакини работиш. Да, да. Аз искам, докато водата стане готова, да ни разкажеш малко на колко години си ти, коренячка ли си, от кога си в групата. Аз съм от Баня и съм коренячка тук, Баня. На 76 години съм. Направих 76 на 9 декември и почвам 77. От групата съм, откакто се изформирала, обаче не мога много да върва с тях, че много окуцяхме вече. И така, иначе много им се радвам и така ги подкрепям с каквото мога. От кого си учила песни като по-малка, по-млада? Аз не съм много от песнопойките така. Двама съм ги слушала, нали, от наши близки, наши познати тук хора, които пееха много и ги така помна. Тъй, че иначе не съм от песнопойците така.
Какво е характерно за традициите тук в баня? Ами, традициите в баня, когато сватба се правише някога, така моите родители, отиваха, поканват ги, отиват и мама ще опече пита. Тогава нямаше печки, а в подница, така с връшник отгоре. Ще опече пита, яйца ще полее, или ако и готвила някаква манча, да кажем кокошка или нещо по-хубаво, в чинии, такава чиния и отгоре за хлупина, сипат в чинията манча и бутилка вино, питата и отиват на гости. На сватба, на войник с изпращане. Е, на такив на кръщиния. И като отидат тия на суфрите насядат, така. Суфри бяха като дъски, така и с дъска стол. Е, така правиха суфри. Послани с такива мисали. И чинията за хлупина. И като седнат, отлупат чинията, раздилат на другите, които са до тях и така. Другите пък раздилат така и така. И от сватбата, вече от домакините, и тия сложат, каквото са готвили, обикновено зели. Тия през зимата сватбите зели с свинско или фасул с нещо, или там вече сготвят. И наслагат и почнем веселието. Към днешна дата тези така приготвени яйца ги наричат панагюрски. Панагюрски, да. Да, да, така съм чула. Ама при нас така и вкъщи, нали, моите мама като правеше, днеска ще полем яйца. Така беше. И даже не само някой път яйца, ако няма или това, само извара полята с масло. Пак полята извара, кажат. Полята извара и пак е хубаво. Какви други така госбиястия от онова време си спомняш и правиш? Спомням би сърми с зелеви листа през зимата, сега с листа от пролета, от лозито, от лападиц. Зели с ориз, обикновено много така тук се прави, нали, пилешко, особено пък пили, ако е някой, така домашно, и тия домашни са по-така хубави. И с вриз зелето накълцано на ситничко, като вриз с това, запържи се ориза малко и се сложи към зелето в печа. Ако има фурна, във фурната, ако не в тенджерата, става много вкусно. Правят тиквеник с тиква. Мама правеше млин. Млин се казва с, нали, разточен. Аз не можах да се науча, въпреки че обичам и баници така. С точилката и стоях до нея. Духниш това кората, да го събере така на къдрина. И ги слагаше в печката да се позапичат. Всяка кора по малко да поисъхни и след това изсирени, изпече и след това я залей като слагай мазнина помежду и след това я залей с вряла вода с мазнината отгоре и пак в печката малко да постои, ставаше много хубаво така с повече сиринци. А за закуска? За закуска, за празник, за заковизни, за това не са правило много, да кажете, сега повече правим, сега готови кори, така става. А пък тогава, кога взимат това за някои празници, за новата година, за Василев ден? На кого предавате уменията? Ами, уменията ги предаваме на снаха и на дъщери, на дъщерята, на снахата, на внучки. Ама сега са заети и като че ли така много... Не остава време. Водата вече ври на клюс. Сега слагам оцеда. Чакай, оцеда. И слагам яйцата. Чакай да семим за чурупките. Сега по интернет има книги, четат. Знаят младите повече неща да правят по модерни.
С домашни яйца ли става по-хубаво за булен? Са домашни си. Изварката е домашна и тя. Маслото е домашно. А защо се слага оцет във водата? Не да знам, така съм чула да се стегне така малко яйцето. А да сложим изварката, слагаме. И вади. От какво мляко е тази изварка? Изварката е от кози мляко. Тук предимно козички ли се гледат? Имам някои, имам 2-3 козички. Вече не мам да ги гледам. Има... Предимно имат козички. 2-3 крави останаха. Преди имаше и крави, и ние имахме. Ама... Сега вече... Бой, още малко да... да стегна тази. Наистина много бързо ясти. Бързо и вкусно. Става хубаво. Колко време е необходимо? Как преценяваш кога да ги извадиш? Ами, аз сега като извадих, видя ми са рохко, мъничко да стегне, да не са пък много твърди. Де, така да са... То според кой както обича, нали? Някой... Ето, вижте как... Са... Стои като бул. По колко кокошки сте гледали на времето? Не, не знам. По... То кой колкото храна има. Ма 10 на 15. Сега имам към 10 на 15 кокошки. Вашия град е известен с минералната си лечебна вода. Как се е ползвало, идвали ли са много туристи сега? Как е? Абе, аз докато така млади бяхме, тук на трудещите, нали, при социализма, трудещи селени имаха, бяха наели частни къщи. И самите хора даваха под наем. Ми то е стигало към 10 000 души през юли-август почиващи. Сега вече няма толкова. А за какво? Водата за какво помага? Тя е лечебна? Тя е лечебна, сега е предимно за ревматизм. Сега маслото слагаме. И така съм чула, че малко да се капне олио, като се пържи масло, да не пригаря. И да съм донесла и малко олио, да му капнем. Да ни кажеш за какво помага водата? А водата, тя предимно ревматично. За ревматизъм, гинекологично. И имам и банче, много е хубаво. Аз един път по телевизията професор Озунов, така се именова, той много го похвали. Банчето за нерви. И като се съчетае с хубавата природа, да, посоляваме с малко червен пипер отгоре, така да стане малко по-красиво. По-цветно. По-цветно, да. Още малко да се припържи. Да.
Не казахме изварата дали е усолена, защото сол не сложихме. Изварата е соленка, даже малко сиренце съм сложила вътре. Та е солена изварата. Затова не се слага допълнително сол. Допълнително сол. Сега трябва да изгасим куплона вече, а полива ми. Благодарим ви много. Надявам се, че и нашите зрители ще я приготвят тая рецепта и ще им хареса на вкус. Много лесно и бързо. Сега е време да си запишат рецептата. Запишете си рецептата, уважаеми зрители. Поляти яйца. Необходими продукти. Вода 2 литра. Оцет 1 кафена лъжица. Яйца 6-7 броя. Извара 300 грама. Червен пипер за поръсване. Краве масло 50 грама. Старопланински събор Балканфол. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфол ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. Запазване на стародавните фолклорни традиции, съхраняване на културната памет на различните етноси и нации, постигане на приемственост между поколенията. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 18-то издание на фестивала ще се проведе от 22 до 26 юни 2022 година в Китен и Царево, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музиката. Музикалното фолклорно изкуство. Заповядайте! 29 юни, 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви! Класни и завладяващи изпълнения. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! В следващите минути, уважаеми зрители, ще проведем нашето онлайн интервю с госпожа Алиме Ахмедова, секретар на Народно читалище Христо Ботев от търговишкото село Голямо Соколово. Поводът за интервюто ни с нея е приключилият вече национален виртуален конкурс за текстове на обредни песни. Здравейте, госпожо Ахмедова! Здравейте! Зрителите ни вероятно си спомнят за вас, тъй като не отдавна бяхте отново наш събеседник и тогава ни разказахте за сборника Български бройнки. Те също бяха събрани чрез онлайн конкурс. Разкажете ни сега за автентичните обредни песни и кога и как възникна идеята за такъв виртуален конкурс? Идеята за виртуалния конкурс възника в процеса ми на работа като читалищен секретар, правим възстановки на обичаи и забелязах, че обредните народни песни се използват във всички календарни празници и са специфични за всеки обичай. Защо решихте да съберете точно обредни песни? Обредни песни реших да събера, защото
Те са създадени специално за един обред. Всяка една песен е много специфична и не може да се използва извън обичая, за който е сътворен от нашите предци и отразяват това как са живяли хората преди дълги години, какви са били техните ценности, какви облекла са носили по време на определения обичай. Един обичай се състои в един обичай съществуват няколко ритуала и за всеки ритуал има отделна обредна народна песен и тази песен не може да се използва по друг начин, освен за обичая, за който са създадени. Много са красиви, грабват човека и ти се иска просто да ги разучиш, да знаеш повече. И всеки район си има специфични песни, обредни народни песни. Те са българското, аз доколкото забелязах, това е моя преценка. Българският дух е в тях. Всичко, което са живели, което са го чувствали, е отразено в тези песни. Народни песни, нямат автор. И това беше причината, основната причина да се спра именно на тези обредни народни песни. Имате си надслов. Ще ви помоля да го споделите с нас още сега. Да, надслова отговаря на ценността на обредните народни песни. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Запознайте ни сега с регламента на конкурса, категории. Вероятно сте имали изисквания към участниците относно изписването на самите текстове. Бяха разпределени в 4 категории. Календарните обредни народни песни бяха разпределени в 2 категории. Пролетни и зимни. Трудови обредни песни и семейни обредни народни песни. Основното условие бе да са народни песни. Нямахме други изисквания. Всеки се подава от негове си ръва. Песни, които е издирал и съхранил. И така. Колко участници успя да събере конкурса и на каква възраст бяха те? Около 150 и участници бяха предимно читалищни деца. И тук българинът преди много години е направил правилна преценка, че е намерен начин да имаме такава институция като читалище. А колко песни получихте? 211. От кои региони на България? Пак са от цяла България. Стара Загора, Велико Търново, Пазарджик. От всички области имаме изпратени. От всички области. А имаше ли някоя област, която да си е откроила, да е била най-активна? Стара Загора. В коя категория на конкурса имате най-много песни? Най-много са в пролетните обредни песни. Тези песни, които се пеят на Лазаров ден. Те са с доста предмена пред другите. Добре, ако може да ни представите сега журито на конкурса? Според регламента на конкурса, класирането се прави по категории от компетентно 3-членно жури. Комисия в състав, госпожа Параскева Христова Стоянова, етнограф от град Търговище, госпожа Елена Славчева Ганева, ръководител на народни хорове и ансамбли от град Търговище и госпожа Анка Рашкова Лазарова, местен жител, общественик, почетен член на читалището ни. По какви критерии работи журиращата комисия при оценяването? Сега те се придържаха строго към това в обредната песен да се покаже обичая, за който е създадена песента, елементи от ритуали да са показани или пък дрехите, които трябва да се носят по време на дадени обичай. Всяка една категория ли има своят победител? Да, и четирите категории имат
победители. Добре, можете сега да ги представите. Първа категория – зимни обредни народни песни. На първо място е Народно читалище Христо Ботев 1925, село Иваново, община Иваново. На второ място – Народно читалище Развитие 1927, село Сушево, община Завет. На трето място – Народно читалище Минчо Иванов 1919, село Макрополско, община Търговище. Втора категория – пролетни обредни народни песни. На първо място – Познай себе си 1911, село Ряхово, община Русе. На второ място – Народно читалище Възпитател 1896, село Камен, община Стражица. На трето място – Димитър Иванов Полянов 1870, село Гарван, община Ситово. Трета категория – трудови обредни народни песни. На първо място – Народно читалище Никола Йонков от Царъв, 1906, село Васил Левски, община Карлово. На второ място – Венета Попова, Народно читалище Просвета, 1874, село Ресен, община Велико Търново. На трето място – Народно читалище Христо Ботев, 1928, село Памукчи, община Стара Загора. Четвърта категория – семейни обредни народни песни. На първо място – Десислава Петришка, село Баня, община Панагюрище. На второ място – Веселина Башова, град Златоград. На трето място – Димитринка Колева, читалищен секретар, Народно читалище Пробуда, село Михайлово, община Стара Загора. А какво ще се случи с тези песни след края на конкурсната част? Всички тези песни ще съберем пак в сборник, за да се помнят, доколкото съм чела, доста от обредните народни песни са забравени. И така ние искаме да си имаме сборник. Искате да ги съхраните и да се предават на поколения? Най-важно да се предават. Да останат за по-дълго време. Еднъж, който е слушал или е пял обредна народна песен, трудно може да се откаже. Несъмнено е така. Сега да. Ще ви помоля по повод наближаващите великденски празници да ни прочетете една-две песни. Може да бъдат лазарски или великденски по ваша преценка. На Лазар роден, която се пее. И тук в тази песен се забелязва, че на Лазар роден тези, които моми, които за женене, те лазаруват и само веднъж през живота си избират се другаре по време на лазарутия. Отдолу иде юнак на коня, че кой на коня, Иван на коня. Я го питайте, оженен ли е, оженен ли е, сгоден ли е. Ако не е женен, да го оженим, ако не е сгоден, да го сгодиме, да му дадеме кълна калина. Калина плаче, не го не рачи. Па се привикна хубава рада, аз ще го взема, аз ще го взема. Питайте, Иван, купува ли ми еле пюртия, проклена пръчка, ширит с огледало и чехли масиви. И една за Великден на хорото. Аз отидох мамо на Великден. На Великден, мамо, на урото. Ваш обходих, мамо, ваш обходих. Бяла рада, мамо, не я видях. Че отидох, мамо, у радини. Бяла рада, мамо, двори мела. Двори мела, мамо, смет хвърлила. Че легнала, мамо, и заспала в градина, мамо, край божур. Край божур, мамо, по трендафил. От божура, мамо, по-червена. От трендафил, мамо, по-кръвена. Аз се чуди, мамо, и се мая, дълго жур, мамо, да се откъсна, или рада, мамо, да се взема. Божура е, мамо, за ден, за два, бяла рада, мамо, дор до века. Ето тук виждаме, че по време на празниците, по време на Лазаров ден, лазерки влизат в домовете
и момците ги оглеждат и обратно. Накрая да ви попитам, имате ли намерение да продължите тази инициатива, например, с второ издание на този конкурс? За сега не. За обредите на народни песни. Може би. За сега продължите. Сега имате възможност да изпратите послание, благодарност или пък пожелание към всички, които се включиха в конкурса и допринесоха за неговото реализиране. Благодаря на всички, които са издирили, съхранили и ни предали тези прекрасни обреди народни песни. Аз вярвам, че нашата сила е в нашето единство. И като се споделяме, като се разменяме, ставаме по-силни и нека това да остане в наследство и за нашите деца. Точно така. Да. Какво планирате за пролета и лятото? Освен националните и народните празници, имаме фестивал на традиционните детски игри и също така миналата година бяхме кандидатствали по статута Живи човешки съкровища в България с народен занаят метларство и бяхме имаме номинация в националната листа, грамота получихме. Беше ни връчена на церемония в галерия Средец и обучаваме млади хора от селото в народния занаят. Това е по-характерното за лятото. Сърдечно ви благодаря за това интервю, госпожо Ахмедова. Бъдете жива и здрава и все така богата с идеи и силна в тяхното реализиране. Визионни приятели, след интервюто ни с нашата събеседничка, следва да продължим с песен. Разбира се, тя ще бъде автентична. Бухал, бухали, куцапи, гел, мел, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, лику цапи важя суче, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, важя суче, луки връзва, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, коя мома ще се рушка, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, не ви мома ще се рушка, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, кой ли момък ще я рушка, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, тодор момък ще я рушка, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче, ваша луш не триша цуне, гео, мел, гео, перу, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе. Канда и кацика бре, пели ванче, девойче. След представянето на фолклорна група Славейче, сега е време да се разделим, приятели. Непременно гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица. Довиждане и бъдете здрави!